Кацо! Кацо е познатата схема. Наш колега е спукал гума 10 км след нас. Ние видяваме как сме го подминали, ама не ни се обадил, защото не е имало обхват. А колегите нямат резервна гума, защото типично по-български вместо резервна гума са сложили музик. Гениално решение, Eastern Europe style. Сега право почвам да ги лопотам. Не мисли, имай чистата кола, бе, Мишка. Всичко точно няма стрес. Всичко точно. Кажи ало и сме в играта. Мае, това стана ще е това тъчскрин. Кого набра, бе? Бат Миленко, да? Прецаках връзката да забърша прахта, набрах некви трима човека, на тебе ти затворих, стана нещо страшно. Няма проблем. Оставях Мишо да пипне за момент и всичко стана мазеляк. На Боян в каса, два пъти на ОМВ. Не знам при вас как. Кам Петър Лаков е спукал гумата. Добре, ама къде города? Къде, къде е точно? На бързия на бензиностанцията някакъв сервиз имат Ники там. Сервиза отварял в 7, ако не се оправят, търсиш ти. Добре, ако не се такова, е ситуационно пак към сервиза. Чухте ли с тия? Не сме, ти чули се с някой? Знаеш какво, що не звъднеш ти на Ваню, бе? На кой Ваню, бе? Сътоводителът ти. А? И той и автомонтьор ли е, бе? Да, бе. Е, на сестра да развита ли? Слагам пак биячката от миналия път, да се надяваме и този път да сработи. Грозен машкар. На шизукото, батко. Метах какво ли не и само как му праснах шизукото и удари на първото място. Да, да ти кам много ги лови човек, никой не лови с това шизуко. Шизуко голямото, това оранжевото, направо ги убива всеки. Човек смазва ти, ох къв си грозен, ох къв си грозен, ох къв си грозен. О, красавец. О, ема ти красавец, брат. То е уникален. Дай метър, че ти да мърне, да видим. Е, сега ще я мърне. А? Само балканки са от този. Направихме ги две окепа. Да, на шизуко ли служи? Да. Ах ти, копирач, преписвач. Видях я как се дига, мате. Преписвач. То, тя моята се отпочи. А, ти го имаш същия? А, не, бе. Ах ти, ах ти. Шизуко палър. Его семейство балканци. Виждате машкара какъв е красив и неговата дама. Виждате машкара как има шип. Това е когато се размножават. Въпреки, че е минала забраната. 43 см. Ние го направихме 50. Ако нямахме метър, щехме да го пишем, че е 50 см. Иначе хванах 50. Я видим дамата му колко е. Той може вече да отплава. Или аре Боянчо да го види. Да види и той риб. 43, просто е слава. Да, по-слава. По-слава е, пуска. До година 60. Какво ще кажеш? Много красив, братле. То може би е най-красивия, който съм хващал. Той е душевен оргазъм, само да го гледаш. Аре, дай го пусна. Е, там видях един ме чака мен. Но, точно. Нищо, че е голяма при мамката, работи доста добре. По течението, за разлика от другите. Айде, куци, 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 куци. Батко, дай ми твоя. А, добър момче е такова. Как ме натегна! Разребитани са ми, отворило ми е куките, разнебитани са куките. Знам, сега ще сме на средната. Натиснаме брутална риба. Аванса на предишната изобщо не скръцна. Тя средната е важно да ти е добре. Ох, майка ти, батко, това ги маше, разбираш? Кво стара, бе? Кво стара, бе? Не? Да. Скъсаме ще. Е, това е човек. Тъмното бой, бой, бой. И след това ще е мък. Е, там я фана, нали? Казах ти да претичаме по-бързо. Здрасти, виждам вас. Коста,
Say hello to my little friend. Голема американка, не? Сигурно ще си на десятка. Е, там, нали? Точно, момчето. Казах. Потомно фанали, брате. Сега фанали, да. Пререзана камък. Сега ли ти скаса? Да. Човек, не ти казвам, знам как върваме тя. Голяма ли беше? Пашкан риба, бе, като тук, бе. И сега се судара цен. Гледам как ми спа лета, скочи. И пана така на тривата, тя такъв скок направи. Поред мен балканка беше, ама претри през камък. Какъв ти е повода? 0-19? А, бе, брато. Ти е баш ли се? Ти, виж по е повод за тук. 0-27 и го къса без проблем. Огромна риба. Ти с това... Това са им номерата. Е, само... А, подцени метода ти, подцени го. Ах ти! Мани, това ще сухи пръст. Не, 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 чай да не. Е, сега ще видиш, аз съм всяк такъв. Я дръж токия. Чай да не я пусна, че ще влезе в дървото и край. Влезна. Мани, съм. А, не. Сега ще я дигна пръста, готово. Оуин, браво. Браво. На камолк. Тък му си помислих, че е някой да пастърва, а то е огромна червенобуза костенурка, хора. Е. Тя къде се скри? Тук още има удар, хора. Сега ще пробвам пак. Е там отдолу излизат. Значи на воблери не искат, а на силикона излезна веднага. Ще те ли как удрят хора, брутални риби удрят. Дава закача някой. Хубав машкар, обаче от тука няма дигане. То е огромен, на огромен глист басовски, е такъв го ударих, е там може да го видите. Ще звънна да ми помогнат, надхитрих го. А, всъщност мога си го кепна сам. С малко повече късмет. Ако не, сега ще го кепна, не е такъв огромен червей, само че тъмен. Тоя номер не ме питайте откъде го знам. С басови червей по 10 см и нагоре. Кълват брутални риби. Това от мен да го знаете. Обаче сега е тук, става сложно вече. Би трябвало да се е закачил доста добре. Само да не претрия. Това е познатата схема. Няма нужда да звъня на някой друг, ще се оправи сам. Мисля, че сам си укипчо съм. Откачи ли се? О, тук е, тук е. Ева кочо. Ох, усети ме. Я усети ме. Ева баце. Ох, че е красив. Красавец. Ева, ева, ева. Пудя, хора, пудя. Ева, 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 ева. Пудя, пудя, пудя. Влизай още малко. Оф, ин, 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 ин. Тежка схема е с тия големите. Ето го на какъв червей се хвана. 10 цанта. Такава шарена риба, като по учебник. Наистина най-красивата риба, която съм виждал. Първоначално метнах финиша, видях след него как следват две големи риби. Обаче вече на второто, трето мятане, след като го последваха, се усетиха, че не е това, което трябва. Изчаках 2 минути да забравят. Едва ли им е толкова дълга паметта. И сложих този червей. Това с големите червей, такива 12, 13, 15 басови червей за пастърви. Чип на Аделин, случайно си мяташе, си тестваше примамките. И в момента, в който си тестваше примамките, излезе една огромна балканка, може би към 2-3 кг. И му сдъвча червея и го изплю. След което бяхме зарибили едно място с им приятел Весо, при което той мяташе за басове, пак със е такъв огромен розов червей. Хвана една огромна американка, след което
След една седмица аз ходих 2-3 пъти, хващах само дребни, след една седмица отиде пак същия червей и пак я хвана. Така че експериментирайте, това е което мога да ви дам като съвет. Никога не робувайте на леле какви цветове, леле какви цветове. Хора, това е нечовешко. Това е нечовешко просто, нечовешко. Ужас, аз толкова красива риба не съм виждал, батике. Уникална риба. И ако искате още такъв екшен, не забравяйте да натиснете червения бутон долу ниско. Хората казаха, че рибите са трудни тук и затова никой не искаше да се качва. Обаче аз имам своите хитринки и оставих долу да метат 50 човека. Аз се качих малко по-нагоре и направих работа. Сега ще ходя дръпна още една. Точно където е водата и не може да... Не изяжайте мечтици, за да има още такива невероятни риби. Системата е Халифакс. Синджира си иде, козата ги нема. При втория опит ще им смена само че силикона, защото това вече го познават. Просто винаги експериментирайте, хора. Никога не лежете на някакви такива клишета, кълве на това, кълве на онова. Имайте ги другите примамки, но винаги експериментирайте. От пастървачиите в България много малко биха сложили басов червей за пастърва, да не кажа никой. Друго много нещо, без което не може да се очилата. Тези ги видях, иначе въобще нямаше и да метна. Но виждам рибите как го следват. Очила има и от 300, има и от 20 лева. Хубави тия, моите са 50 лева. Оплашил съм ги, явно ще мина малко по-късно. Полудяват, полудяват. На фиш, вика фиш отново, вика работи от 2 дена само на това, вика се голем. А балканка ли беше на балканка? Те са с такова. С мухарки са повече. А иначе на кой ти удари? Иначе на всички. На всички? Само зелени още не се наслагава, защото днес сутринта го купи. Мен белия е сами го разкъсна. Белия е на тегло е. Е сега един американец от големите. Верно ли? Ай, стига. Не, става просто не от тия 5 кила, ама... Ама от големите. Ромен, на фиша ме лепна тоя огромен. По-голяма от първия, хора. По-голяма от първия, само му дадох да чукне на дъното и взе фиш. Дано се е хванал като хората. Батко, това е огромна риба. Дали не е американка? Не е балканка, ама огромна. Трябва да умора, хора, за да мога да мина през дървото. Иначе се закачи няма много. Гигант! Гигант! Трябва да се закачи, защото ако мина е оттам, може да се закачи в дървото. Това е гигантска риба. Аз така... Майко ми! Майко ми! Колко мило, това трябва да го сним. Майко ми! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Излез оттам, че оплашиш други. Брутален. Ох, машкарец. Ах, помори се. Е, там съм се паркирал кепа. Сега не иска да излиза от жира ова. Само да не падна от тук, че е бая високо. Е, тук ще му натегна аванса, защото от тук трябва да мине покрай дървото, а не в самото дърво. А така, ела. Като по учебник. Като по учебник. Ох, мамино бабец. Готово. Половината работа е свършена. Сега слагаме леко аванчето и тръгваме. Айде пак познатата схема, хора. Дано не се откачи, защото това наистина е огромно. Това наистина е огромна риба. Куката на фиша в принципа е много злобна. Да много е закачила добре. Сега леко да не го оплашим, че едно търкане е така както е закачило. И с началото на еконе още е там тъщен. Лубанец. О, машкарчик. Не. Скъпи нисък старт. Ето мая женска. А така не се плаши. Вътре. Браво,
Само вижте за каква риба става на въпрос. То има 50 и нагоре. О, красота! Красотичка! Докато го снимах, избяга и склия по тези дървета тук. Още един майко мил. Той даже няма слизан за него. Поредния, леле-леле. Е такова шоу. То ми раздра силикона. Пак огромен. Пак огромен. Направо не е истина, хора. Направо не е истина. Добре, че си оставих кепа до майко мило ебати бурцата. То е брутален. Но се е захванал здраво. Пак на финиш, обаче ми скъса финиш. Ай, сега познатата схема. Ела при батко. А, клечките. А така, освободи се. Сам. Браво, момче, браво. Няма как дигна, това е риба, кило е нещо. А, чакайте. Ще го оставя леко тук да си почина, за да взема, да взема метъра. Трети брой, залагайте колко е. Аз си мисля, че е 45 см. Вие преценете колко е според вас. Вече трябва да сте си написали долу залозите в коментарите. Стой бе, спасе. 50-ак без малко. Видете, 40 от точка до точка, 48 см. То беше най-борбени от всички. Аре баче. Бягай. Его останало му е само главата. Ще трябва хова до колегите да си взимам още тела. Най-странното е, че и някакъв местен лови на него. Не знам дали е от пастичката. Обаче ще сложа за всеки случай на този. Може път да им харесва. Изобщо аз принципно не вярвам в такива работи, ама не пречи да сложа малко. Видяхте ли удара, хора? Направо ги разпуках. То добре, че не се закачи, че трябваше пак да търча до там. Та беше същата бурта. Явно някъде отдолу ги дърпам под цимента. Изчаквам да потъне. Аре. Обаче пипат много леко. Трябва да му го пуснете в самото дъно. Хоп. Ох, как задържа, много гадно пипат, хора. Чай, ще го пусна долу ниско. Леле, той сам си изкача. Майко мило. Ще го пусна долу, че ще ми скъса силикона, а то ми е последния от вида. Леле, къв си як. Ай, излизай, че ще изплаши всички други. Той е пети за деня. Обаче ми прецака силикона. Оп. Силата на дълга въдица, това само да ви кажем, че с лайтовица няма как да стане. Той е малко по-мъничък. Дали не е същата риба, която съм пуснал? Ей, сега ще видим дали рибите кълват по два пъти. 50-ка, аз съм си измислил. Там ми е кепа и метъра, там ми е шеста, не ме мисли. Качете се отгоре, защото отдолу няма да направите нищо и ги плашите. Ще оплашите рибите там. Те седат е там в плиткажа, къде е Миленко. Пета, шеста, 50-ка, даже ги бутам така да ми се откачат вече. 47-ка, 50-ка. Вие стойте и си ловете там в детската градина. Няма да фанете така. Много мъчи. Човек всеко подаване е удар. Къде са? Е там къде метате, ама не от там, а отгоре. Те идват и удрят е тука накрая, къде сте се позиционирали. То дали е същия? Майко как е глътнал? Бат Миленко. Полковна ли? Не, усра местото. Ей, преебахте ми местото. Ей, готова. Клещички имаш ли ти, е? Йо. Земи. Без клещички. Не изяждайте мечтици, хора. О, котьо, машкарац. Машкарац 50-ак плюс. Всеко мятане, брат. Фанал съм им цаката и ги пора. Стига. А? Боянчо, ела да видиш какво е риба, бе, брат. Ай, кепня. Его, кепчоносеца стои долу. Метни навътре. По-тихо насам, че оплаши рибите. Оп, не, стой си там.
Мани не дей, чай, че ще влезне в дървото. Чакай, аз ще го оправя. Ево, ево, дей. Пускам ти го. Оп. Какво, удрят ли или трябва да ги видиш как? О, не, не, а, усещаш ги. Ама не, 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 пускай и стичай. И стичаш като се носи на... Топи кепа вътре. Ох. Бояне! Меркай! Хвърляш навътре, навътре. Защото те отвътре ги дърпаш. Хвърляш навътре. И обаче по дъното, иначе няма ти ударат. И го изтичаш леко. Обаче държиш опъната и гледаш да го държиш долу ниско на дъното. Да. Батко под 40 и седми, само една 40, всичко друго 47 нагоре. Штракни, бе, штракни. Това после да му откачиш, бе. Ще се отдавиш, не дей. Ох, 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 хубава 45-ичка. Чакай, изчакай, ако ще падаш и ще се давиш, стой да снимам. Оп. Гмурни се, Боянчо. Благодаря ти, поднасям ти голяма мерси. Ти с две куки ли си? Да. Сутринта тия ми се смяха, от горната бех закачил стример, от долната силикон на Пепи. Да, хуихо, къв е тоя монтаж, батко, бум, на Пепи на това. А мене е тука, нека да ми протри един и ми скъса, ама не знам какво беше, балканка си бе. Оказа се, хора, че това, което е скъсал, не е било балканка, ами е било огромна американка, над 80 и няколко сантиметра и над 7 кг. Наистина звяр. Ето това, което виждате на снимката, ме е скъсал воблера. Как разбрах ли? Седмица след като ми скъса, отидох пак на реката. Срещнах се с един от местните Милен. Той, докато ми разглежда кутията, забеляза един воблер в кутията и ми каза: а, и ми каза: а, е такова намерих на главата на рибата, която я хванах. И какво се оказа, хора, воблера е бил закачен на главата на самата риба. Била ударила странично и я претрила в камъка и ми я скъсала. Той си е взел воблера и я пуснал рибата обратно. Ева, за което ще я търсим пак тази гигантска риба. Американче, на клатушката ми? Да. Добре, бе. Нема да се крот. Искаш ли да тия кепчоса? Нема да се крот, наверно. Не, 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 тия нема, е ти кепа. Сложи си я, сложи си я пичовската и си я снима. Тя нема, нема спирачката. Тя е такива. Безброй само, че е там. Същия размер. Я задръж само кепчето. Малко за. Риболова, хора, приключи, беше невероятно приключение днес. Начесахме си крастата, даже ми писна да ловя 50-ки. Търсих хедрите американки, но и тях не успях да ги открия. Но излета беше повече от успешен, имаше яко емоции и много риби. И това всичко е благодарение на Игов и компания и момчетата, които пазят. Като се пази една река, е това се случва. Наистина брутално нещо, брутално. Хайде, до скоро, следващия път ще намерим още по-гигантски риби. И не забравяйте да натиснете бутона subscribe или абонирай се, зависи кой на как му е YouTube-а, на английски или на български. Ае, и не изяждайте мечтите си.